лапна в момента. Такава яка путка от ти лапна на дебелия хуя. Анатема ти се разжалвана от църквата. Анатема с чимширите сама с хисарския попна. Отиди се изчатка с дебелия за мен. Точно това прави в момента. Се еврай го пусна, ма. Ти в части си, ма Нали виждаш, че това прави в момента? Какво правиш, ма? Виж звука колко е добър. То няма изтриване твоята репутация е стрината. Ти за най-бази белак за пари, ма кучко. Не мога да се... Не е вярно. Прекаляваш, махам се, човек. Добре, ма стига на главата ми и тима от качалки. Стига, ма. Не мога, ма. Не мога. Не губи давност, ма. Не мога, ма. Не става. Аз сега ще му правя категорията. Не става, отивам при Карина, има преса, казвам ти направо, ще те превъртя. Тя ме чака в Secret Sunny Beach. Не знам вече дали ще ми дигне, прекалено много курви на еба след нашата среща. Ма някак ти се изгустира, брат, кучката няма да чака, сега ще прави номера, ще се чатка с някакъв. Това му рапи, че не спи човек, защото... Показан?